Щастието е заложено като основно човешко право в конституциите на Южна Корея, Бразилия, както и Япония. Ние решихме да проверим какво прави българина щастлив. Според тълковния речник, думата щастие е чувство и състояние на пълно задоволство и удовлетворение от живота. Според експерти, щастието е състояние на ума, коктейл от емоции, които преживяваме, дори и абстрактно понятие. Един затворник може да е щастлив, че са му дали един ден отпуска, а един милиардер с яхта по морето може да е нещастен, че не е уловил риба. Има нюанси на настроенията и ако ние не успеем да преживеем тъгата, няма да можем да оценим и радостта. От вторият годишен доклад на ООН от края на миналата година стана ясно, че българите са на последно място сред европейците по лично щастие и на 146-то място от 156 страни по света. Според Райка Стойчева, омразата и политическата нестабилност в България и дава повод да смръщи вежди, вместо да се усмихва. Не се определям като щастлива жена, защото и хората в България вече станаха съвсем други. Некултурни, невъзпитани, завистта голема, злобата голема. 87-годишната Станка Александрова пък определя себе си като щастлива жена и намира щастието в очите на хората, които обича. Аз съм си щастлива, имам си дъщеря, имам си внучка, дъщерята работи, внучката следва. Друго не ме нищо тормози. До сега бижу, от сега не знам. 87% от анкетираните близо 3000 души на острова на сайта dayofhappiness.net предпочитат да живеят заобиколени от щастливи, а не толкова богати хора. Само 8% считат, че материалното богатство е по-важно от духовното щастие. Потърсихме и мнението на различни българи. Ако човек няма акъл, не е щастлив. Но ако човек има пари и акъл, е много щастлив. Парите правят ли те теб щастлива? Ами, когато имам повече пари, да, правят ме щастлива, но не мога да кажа, че когато имаш прекалено много пари, задължително трябва да си щастлив. Прави ме щастлив, когато се занимавам с нещата, които обичам. За мен това са архитектура и споделеното време с приятели. Кое те кара да се усмихваш? Ами, приятелите около мен, които ме заобикалят. И най-добрите ми приятелки, разбира се. Частиците. И въпреки, че българите се смятат за едни от най-нещастните хора, ние разбрахме, че все пак има нещо, което ги прави щастливи – тяхните деца и внуци. За новините на BIT от Слънчева София, Виктория Павлова.